Здравейте, здравейте! Добре дошли в втория епизод от новия канал. И в този епизод ще си говорим за уважението на младите към другите. Възрастни хора ли ще е към околните. И какво да кажа? Ти съм го казвал хиляди пъти, но пак искам да го кажа, пак искам да обърна внимание на това. На фен срещата на Киро Брейка, която е била в Ловеч в петък на 20 септември, днеска сме 23-ти, правя втори клип, но ще го кача в сряда, защото се спазвам графика. Са дошли момчета с колела и после като са влезли в залата, тя ги няма. Те не са влезли в залата, те са дошли само и само да се снимат с Киро Брейка. Е така, да качват снимки от TikTok. Снимах с Киро Брейка, снимах с Киро Брейка. Да, снимах с Киро Брейка. Да се похвалят, че се е снимал с известен човек. За това е цялата работа. Те младите мислят само за снимки, за харесвания. И за споделяния, и за коментари, и за не знам с какво и не знам с защо. Няма, те са коментари, харесвания, всякакви. Пари ще ви спечелят ли? Ще спечелите ли пари от тази работа? Да ми обясните. Една причина защо сте цял ден от телефоните. Пари ли ще спечелите, когато слушате онлайн гурутата в Instagram и TikTok? Докъде ще стигнете с тези социални мрежи, които са асоциални, те не са социални. Социален означава общество. Те са асоциални, те не са социални, те не са за обществото, те са за облагите на създателите, не за облагите на обществото. Дето ги ползва социалните мрежи. Аз социални мрежи нямам. Facebook, Instagram нямам. TikTok нямам. Не съм създавал съдържание в TikTok. В Instagram даже видях, че искат да ми закрият акаунта, да ми го изтрият. Акаунта в Instagram. Защото не съм използвал Instagram и заради това известно време не съм си го ползвал. И аз викам, оставям го. 180 дена докато се изтрия акаунта. Оставям го. Февруари месец до година няма да имам Instagram. Даже още по-добре. Не ми трябва. Да, аз идеям не го ползвам. Не го ползвам. За какво ми? Кой ще го правя този Instagram? Ще седя само по цял ден в него. Или в TikTok, или някъде си. За какво? И те. Ти са тези социалните мрежи. За социалните мрежи ще има друго видео. Уважението на младите е унизително. Нямат никакво уважение към възрастните хора и към тия, които ги учат, и към родителите, и към околните. Само за себе си мислят. Мислят как да се правят неизвестни и на интересни на какви бяха тарикати. И когато някой им направи забележка, някой възрастен им направи забележка, когато те са сгрешили, те, младите хора, са агресивни, и то бая агресивни. Много агресивни. Веднага нападат възрастните хора. Веднага ги хулят, ги обиждат и така нататък. И не си вземат полука от сгрешеното. Няма, те си мислят, че живота върви е така. Не, Господ си създал план за всеки от нас. Си намислил план. Не се притеснявайте. Когато системата се срине,
и когато си оправим държавата, защото ние ще се оправим някой ден или някоя година и 30 кусур години никъде няма да стигнем. Няма да стигнем далеч по този начин. Да знаете. Уважавайте тези хора, които правят нещо. Уважавайте тези хора, които учат. Уважавайте наборите си. Уважавайте всички. Всички уважавайте. Всички. Няма значение. Млади, стари, средни. Няма значение. Уважавайте ги. Той, че се мислите за богове, не сте богове. Трябва да уважавате всеки, когото срещнете, даже и непознатите. Защото те могат да ви научат на много. И от тях можете да се научите на много. Изследвайте най-добрите хора. Следвайте най-добрите. За да станете и вие най-добрите. А не да ми се чудите, когато си преписал от тройка джия, защо имаш 2? Защо? Защо тройка джията само до тройки може да изкарва? То е 2. От двойка джия или от тройка джия колко можете да изкарате? Колко? 2. Защо сте преписали? Не е в училище да ми викате, госпожо, или не госпожа, как ти имаш 6, аз имам 4? Нормално бе. От отличния колко може да имаш ти, като не знаеш нищо? 4. Максимум. Максимум 4. Туто. Това е. 4. И не да нападате дъскалята. Те са за нападане. Ама и за тях ще има друг епизод. И те са за нападане. Ама уважавайте ги и тях колкото и да е. Уважавайте ги, защото като стане 12 клас ще създавате спомени и ще съжалявате за много неща. Уважавайте себе си и другите. Покрай вас, около вас, уважавайте ги, всичките. Трябва да се уважаваме един други. Не да се ходим и да се нападаме. Трябва да си помагаме, защото няма някой отвънка, някой от Америка да дойде да им каже, помагайте си един други, учете се и така нататък. Ние сами трябва да си го направим. Няма кой друг да ни го направи вместо нас. Не може да чакаме на политици, на всякакви. И Велин Михайлов, дето влиза в парламента, трябва да му помогнем. Трябва да му помогнем, не само да пишете в коментарите браво, и ще ти помогнем, с тебе сме и така нататък. С тебе сме, браво, продължава същия дух. И като не му помогнеш, като не му помогнем, какво става? Знаете ли какво става? Бойко и Пиевски го затреват и го смачкват. Той става. Теч и на него трябва да помогнем, защото ако не си помогнем един друг, ще продължаваме така да живеем и вече ще се мре. Като цяло, това беше мене от това видео.